Хора, това е 10 от 10. Продължаваме с следобедния снак. Това е протеинов десерт или по-конкретно протеинов сникърс. Той е направен с шоколад без захар и е най-вкусният сникърс, който някога сте опитвали. Сигурна съм в това. Аз лично го обожавам. Това е един от моите фаворити и нямам търпение да го изям. Хора, това е 10 от 10. Ето какво още имаме. Protein House винаги добавят комплимент към всички абонаментни менюта. В случая това е водичка на Балдаран. Всички знаем за това колко е полезно да се хидратираме. Продължавам обаче и с салатата, която е към вечерята. Салатка с доматки, отново кампари доматки, чушка, маслинки, каламата и краставички. Супер свежо, супер засищащо. Ето и вечерята. Плъшко филе, печени картофи. Тук избора на протеин не е случайен. Всички знаем, че плъшкото филе е по-леко, в същото време отново доста питателно и не случайно за вечеря сме избрали и протеин, който да е от по-леките. Да видите и как изглежда. Погледнете само каква прелест. Дори без да съм отхапала, си личи колко е сочно, въпреки че всички знаем, че плъшкото месо е едно от по-сухите меса, но в Protein House, както всички знаете, храната се приготвя на конвектомат, така че месото не губи от своята сочност и е приготвено по най-правилния начин. Вуаля! Ето го и дневното протеиново меню. Както виждате, храната е много, гладни в никакъв случай няма да останете. Това е меню, което е приготвено за дами и е от порядъка на 1600 до 2000 калории на ден, като за мъжете калориите са от 2000 до 2500. Със сигурност е доста питателно и, както вече споменахме, е подходящо за спортуващи хора, които изразходват много енергия и на които всъщност им трябва много енергия. Така че, ако искате консултация по телефона, можете да се обадите на 0883 500 215, да попитате за това, кое от менютата ни е най-подходящо за вас, да разкажете за начина на живот, който водите и ние ще ви консултираме, като ще подготвим меню, което изцяло отговаря на вашите нужди.